Мехмед! Фатма, пригответе се, пристигат. Хайде, момичета, не се бавете. Бързо измий марулята. Бекир звъня, идва ли насам? Хайрия, извади ракията на господин Махмуд от хладилника. По-бързо, хайде! Добре, мина. Аз нямам вина. Токът едва сега дойде. Да бяхте сложили лед. Снощи господин Сеймен го ползва всичкия. Доста си пина, благодарение на приятелите му. Ходих да искам и от съседите, никой няма. Не посмяхме да поръчаме да донесат. Как щяхме да обясним на господин Махмуд? Поболяха момчето през последните му дни тук. Сам да обясни защо ракията е топла. Да не заминава. Америка е чак на другия край на света. Нали, Диджле? Ти го каза. Забиваш тук един кол в земята и излиза чак при господин Сеймен. Така е, но това е учението му. Няма да ни послуша. Както и да е, останаха му 3 месеца. Каза, че иска и магистратура да запише, но ще видим. Да ни им се месим в работите. Хайде, налейте ракията. Сега ще се появят зад ъгъла. Каквото и да стане, винаги се прибират преди залез. В Америка дали слънцето залязва така? Там няма слънце, татко. Шегувай се ти. Твоите американци дават куп пари, за да дойдат да видят тукашния залез. Нали така, Бекир? Кажи му. А как иначе, господарю? Хотелът ни е пълен. Откакто сме тук, цели 40 години не е посрещал залеза от друго място. Няма да забравя какво ми каза при раждането на Сеймен. Докато чакаше развълнуван на вратата, се провикна: „Госпожо Сюмбюл, хайде побързай! Слънцето залязва!“ Един ден ще разкажеш на някой свой колега за залезите тук. Ще ти стане мъчно. Наясно съм с това. Защо ми го казваш? Уморих се, синко. Ела и поеми бизнеса. Позволи ми да си почина. С Сейхан не спряхте да ми повтаряте, че трябва да се развиваме, да се модернизираме. Поемете бизнеса и правете каквото искате. Пък и учи достатъчно. Вземи си дипломата и се заеми с работа. Ракията вече се е стоплила. Мехмед, натисни газта. Сюмбюл отдавна е зачакала на верандата. Мехмед, намали. Къде е овчарят? Остани в колата, татко. Да не караме Сюмбюл да ни чака.
Татко! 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 Стой! Татко! Ела! Татко, не умирай! Дай! Семен, качвай се! Повикайте лекар! Не стойте така! Извикайте линейка! Някой да ми донесе телефона. Намираме се в долината Гьомеде. Спешно изпратете линейка. От къщи. По-бързо! Бекир, искам го жив! Казах ти, трябва ми жив. Пуснете ме! Излизай! Не мърдай! Ела тук. Нещастник. Кой си ти? Кой си ти? Кой си? Как погубиха господаря? Моите съболезнования. Полека. Леко. Татко е тук, майко. Качете го в стаята му. Майко! Тихо! Не дай да радваш враговете ни, като плачеш. Докато не се намери виновника, не искам да виждам сълзи в очите на никого. Има ли вест от брат ти? Не. С Бекир тръгнаха след убиеца на татко. Все още няма вести. Ще чакаме. Майко! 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 Мамо! Мамо, стани! Мамо! Мамо!
Чудя се как се задържа толкова дълго тук Осман Хамзаоло. Ако се окаже, че семейството ти има пръст в това, И да се окаже какво ще направят. Баща е на внучката им, вече е част от семейството. не говори без да знаеш. Не познаваш господарката на този дом, колкото мен. Готова е да разкъса човек и да нахрани кучетата с него. Нека поведението й да не те заблуждава. Какво направиха? Какво сториха? За да преживеете, това ли ви отгледах? Ти си гледай работата. Кажи на госпожа Сюмбил, че сме се върнали. Вече и казах, но е замаяно от успокоителните. Не знам дали ме разбра. Ще си изпия чая и ще се кача при нея. Къпни това, господарю. Не дай така, Бекир. Родът на Хамзаоло си свърши работата. Не бързай, още не сме сигурни. Да ми беше оставил онзи негодник за половин час и щяхме да знаем. Хайде, ела да не караме госпожа Сюмбил да чака. Съболезнования. Благодаря. Дай Боже и ти като баща си да бъдеш достоен за страната, за родния си край и за дома си, сине. Ще бъда, майко. Ще бъда. Какво стана? Негодникът проговори ли? Не, госпожо. Цяла нощ го разпитвахме, но напразно. Негодникът не е казал нищо. Ще се опитам и аз да поговоря с него. Още не сме сигурни. Нека изчакаме. Нямам време за това. Ако не откриеш убиеца на баща си преди погребението, с какви очи ще се появиш на погребалната молитва? Чакайте ме в колата. Взимам си връхна дреха и идвам.
И теб няма да оставят жив, негоднико. Сякаш не знам, що за стока са Хамзаоло. Ще убият не само теб, но и цялото ти семейство. Слушай, ръцете ти вече са изцапани с кръв. Полицията ще кажеш, че са те принудили, че са ти дали пистолета в ръцете, че са те заплашили. Имаш дългове, изплашил си се и си го направил. Ще ме убият. Остави, Бекир. Няма смисъл. Нека остане тук. Ще се усъмнят в отсъствието му и всеки ден ще пращат някой при семейството му. Бекир ще ти носи вести оттам. Сам ще те заведа в полицията. Накрая всичко ще изпееш. Нямаш друг избор. Ще кажеш имената на всички. Разбрали? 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 Добре, стига, стига. Слушай, синко, веднага щом подпишеш показанията си, ние ще те защитим. Ще влезем пари на сметката ти. Ще изучиш синовете си. Ще се грижим за тях, докато са живи. Добре си помисли. И присъдата ще е по-лека. Няма да оживее в затвора. И в затвора ще те опазим. Не се притеснявай. Хайде, тръгваме. Бъди разумен. Мисли за семейството си. Хайде. Изчакайте. Майко! Кой знае, че сме тук? По дяволите, никой не знае. На тръгване видях Дилара и мъже й. У дома всички знаеха, че сме по петите на убийците. Осман ме попита къде отивам. Казах, че имам работа с Еймен. Настояха да ме придружат. Казах, че това не ги засяга. Стига, майко. Осман е добър човек. Да му имам добрината. Не е ли и той Хамзаоло? Ето ти сега. До тук стигна помирението с тях. Това беше. Баща ти заплати това помирение с живота си. Сестра ми го обича. Няма какво да сторим. Добре, майко. Какво искаш да направим? От теб не искам нищо, синко. Ти се връщаш в университета. Ние ще сторим необходимото. След 2 години. Ало! Майко, как си? Пиете чай с момичетата? Пийте, щом нямате работа. Не казвам нищо лошо, да ви е сладко. Просто така се обаждам. Не казвам веднага. Ако ми приготвиш кебаб с дроб, като се върна, но няма да караш момичетата. Ти лично ще се заемеш. Тръгвай, аз ще остана. Благодаря. Подписахме всичко, тък му излизам. Скоро дори и ти няма да познаеш фабриката. Най-после мечтите на татко се сбъдват. Мисля си за една напълно усъвременена фабрика. Не дейте така, госпожо Сюмбюл, не плачете. Ще се ядосам, да знаеш. Ще се ядосам. Aslında burada iki. Bir zaman böyle. Tamam. Tamam, herhalde yarın.
Искам малко да се разходя. Кажи на дъщеря си да млъкне. Какво иска пак? Какво? Добре, добре, купил съм и. Да, купил съм. Ще ви се обадя, щом взема билет. Да, ще се обадя. Целувам ти ръка, госпожо Сюмпил. Целувам и момичетата. До скоро. Нищо не искам да пия. Ще влезем вътре, ще пинем по нещо и ще го обсъдим. Хайде, ела. Да влезем. Никъде няма да ходиш. Седни тук. Едно кафе, моля. Ще кажеш ли на бармана какво искаш за пиене? Кажи му какво ще пиеш. Нищо не искам да пия. Кажи му, че искаш чаша червено вино. Този ще ме съсипе. Това е толкова глупаво. Какво ще прави? Как какво? Ще стои тихо и ще слуша лъжите му. Виж онзи как гледа. Със сигурност е италянец. Тихо. Ще ни чуе. И какво като ни чуе? Изведнъж ще проговори турски ли? Представи си, че е турчин. Ще потънеш в земята от срам. После ще го обсъдим. Няма да го обсъждаме после. Ще стоим спокойно и ще пинем. Добре. Една чаша червено вино, моля. Както си мислех. Погледни я само. Удари му един шамар и си върви. Нямам думи. Ще видиш как накрая ще излязат прегърнати от тук. Виж го само. Кара я на сила да седи. А и тя дума не обелва. Ужас. На това се казва любов. Глупости, същинско робство. На мен ми се струва, че мъжът е робът. Нормално е така да ви се струва. Защото за вас, мъжете, подобен натиск е нещо напълно естествено. Бахар, Тук не виждам натиск, само безнадежните усилия на един мъж, който не иска да загуби любимата. Бахар, Стига, всичко е под контрол. да, но Разбира се, да не ядосваме мъжете, да не ги дразним, да сме добри, да се съобразяваме с тях. В случая няма подобно нещо. Тези двама души се опитват да спасят връзката си. Щом не го виждате, сигурно гледате доста сърдито на живота. Кой знае, може би защото сте самотна. Един момент, може ли да ви питам нещо? Защо винаги, щом чуете нещо неприятно от една жена, сменяте темата? И аз искам да знам нещо. Да, Защо, когато предположиш, че една жена е самотна, тя се засяга толкова много? Реагирате така, сякаш съм обидил семейството ви. Ти си гледай съпругата. като начало, жената не се обижда от това, че сте предположили, че е самотна. Какво има до иго? Мъжът е турчин. мъжът е турчин. До сега на турски ли говорихме? Несъзнателно. Не мога да повярвам. Аз забелязах, но не го взех под внимание. Реших, че е възможно. Случва се. Но изведнъж турският ви се влоши. Аз съм Сеймен. Бахар, Аз съм никой. Прощавам ви, госпожице Дойго, но преди да обсъждате някой мъж, първо проверете паспорта му. Повече няма да си отворя устата. къде е този късмет? Не дейте така. Разчитам на вас, за да изведа госпожица Бахар на вечеря. Сам не мога да се справя. Нали? Благодарим, но трябва да тръгваме. Да, но още е рано. Дойго, имам скица за довършване. Много благодарим, но трябва да работим. Някой друг път. Добре.
Утре вечер? Утре вечер е чудесно. Тоест, може би е чудесно. Да, би могло. Не, сметката е уредена. Как така? Уредена е. Това е номерът ни. Дойго. Много благодарим. Беше хубаво да... Каквото направихме. Беше ми приятно. На мен също. И на мен. Трябва да работиш, а? Не, определено не учи. Не прилича на бизнесмен. Не е от Истанбул. Да не говорим за Ню Йорк. Сигурно е италянец. Много си луда. Сега сме длъжни да вечеряме с напълно непознат. Ти пък от какво се притесняваш? Ще измислим нещо и ще се измъкнем. Да, точно така. Разбира се, ако се обади. Няма ли? Не знам. Сигурно ще се обади. Тък му влиза. Давам ти я, Чичо Орхан. Целувки, много поздрави. Дочуване. Дочуване. Баща ти. Татенце, как си? Татко, ще се прибера през ваканцията. И вие много ми липсвате. Татко, ще ми дадеш ли кака? Пак много кашля. Како? Как си? Джан, как е? Върна ли се? Поздрави го от мен. Како? Татко пак много кашля. Много кашляше, като се чухме. Добре е, нали? Не започвай отново. Здрав е като бик. Беше болен от грип. Това е. Колко е настоятелна. Казах и, че съм добре. Като се притеснява толкова, да си дойде. Чуй, татко, какво казва. Като се притесняваш толкова, да си дойдеш. Знам, скъпа, знам. Не се тревожи. Ходи на лекции спокойно. Скоро ще се видим. Добре, ще им предам. Какво става? Защо питаш? Как така? Защо питаш? Дойго, май не си пила лекарствата си. Що за въпрос? Какво точно искаш да знаеш? Просто се чудя дали си добре. Ако не уточниш, няма да чуеш отговора. Кой отговор ще чуя? Тоест, какво няма да науча? Кой не се е обаждал? Не е ли звънял? Кой? Твоят италянец. Моят. Не е звънял, но сега звъни. Ти вдигни. Вдигни ти и кажи каквото трябва. Хайде. Ало, здравей, аз съм Сеймен. Говори. Ало. Ало, Бахар? Хело, Здравей, аз съм Сеймен. Сеймен ли? Да, много бързо ме забрави. Да. Бяхме се разбрали да вечеряме, нали? Да. Господин Сеймен, аз съм Дойго. Здравей. С Бахар так му си говорихме, защо не сте се обадили. Знам, всъщност, щях да ви позвъня още с нощи, но се сдържах, за да имате възможност да ме обсъдите. Боже, според вас толкова силно ли сте ни въздействали?
Така ли е? Ами, на мен... Тоест, исках да кажа на Бахар. Господин Сеймен, Дойго умира от желание да вечеря с вас. Бихте ли ми казали в колко ще я вземете? Тази вечеря е за теб, Бахар. Ако иска, Дойго може да се присъедини. Ще ви взема в 7. Добре, в 7 ще сме готови. Дойго, да излезем и да решим проблема. Пък и какво толкова? Просто една вечеря. Няма да се бавим. Добре? Нали? Да. Боже, имам куп работа. А и до изложбата останаха 10 дни. Какво ще правя сега? Защо ти трябваше да му даваш номера ни, Дойго? Ти наистина си хлъпнала по този мъж. Не, Да. не. Да. Дойго, не се подхилквай. Просто ми беше приятно да си говорим за онази двойка. Ясно де? Нали защитаваше мъжа? Не се смей, обличай се. И аз трябва да се облека. Но първо да млъкна. Трябва да замълча. Дойго, боли ме коремът. И кръвното ми се качи. И много ми домъчня за татко. Дойго! Колко си безчувствена. Имам и температура. Приятно място. Значи учите медия и комуникации. Добър избор на професия за Турция. Всъщност, не мисля да се връщам. Не знам какво ще стане, щом завърша, но нямам намерение да се връщам. Жалко. Голяма загуба за родината ни. Има нужда от свежи попълнения, като вас. Аз не уча комуникации и нямам намерение да оставам тук. Нека предположа. Ти учиш мода. Така. Нека погледна. Изящни изкуства в художествената академия. Не е скулптура. Рисуване. Вие сте истински гадател? По линията на живота или го разбрахте? Не. По следите от боя на ръката й. В случай, че не боядисва къщи, то значи рисува. Да, уча рисуване. Възхитително. Турски художник в Нью-Йорк. Да пием за това. Защо мечтите ти не включват Нью-Йорк? Сърцето на изкуството е тук. Не и моето. В такъв случай Флоренция. Как познахте? Това е любимият град на Бахар. Трябва да го видиш. Това е един от градовете, който ми е въздействал най-силно. Великолепен град. Великолепен. Май събудихме спомените. И кое ви е оказало толкова силно въздействие? Какво сте преживели там? Колко си любопитна, Дойго. Теб какво те засяга? Притесних се, че тази вечер изобщо няма да се ядосаш. Как живееш с това буре с барут под един покрив? Не ме карайте да си отварям устата. Аз пък се чудя как приятелите ви понасят подобни шегички. Разбира се, ако изобщо имате такива. Много интересен пръстен. Някакъв символ или печат от харема? Символ на рода ни. Така ли? Да, това е семейен пръстен. Преди време са изработили 2 такива. Традиция е. На сватбата единият се слага на булката, а другият на младоженеца. Така се предават в рода. Другият вероятно е на съпругата ви. Този беше на баща ми. След смъртта му аз го получих. Откъде си? Ортахисар. Къде е това? Района на Юргюп. Там наистина е много красиво. С какво се занимава семейството ви? С доста неща. Например, Земеделие,
тютюн, износ, консервна промишленост, всичко, на което видите надпис Карада. Самолетът ми е рано сутринта. Ще ставаме ли? Мислехме, че живеете тук. Това беше преди, в студентските ми години. Идваш ли често в Ню Йорк? Не особено. Тук съм във връзка с подновяването на консервната ни фабрика. Обикновено работата ми е в Истанбул, Близкия изток, Русия. Но ми беше приятно да бъда отново тук, след толкова години. Така ли? Точно така. Много приятно. Ало, майко. Добре съм. Наблюдавам изгрева на слънцето през небостъргачите. Не може да се сравни с този при нас. Не, още съм в Ню Йорк. Не мога да се прибера. Тук излезе една работа. Добре, не се тревожи. Как се залиха, Дилара? Ще ти се обадя. Спокойно. Ало, Бекир? Да, слушам те. Какво говориш? Пак ли тези Хамзаоло? Не говори глупости. Отново ли си търсят белята? Кой? Хайдар ли? Хайдар. Значи така. Колко струва? $12. Не говоря на теб. Задържаха ли го? Добре. Не го пускайте. Нека си побъбри малко с полицаите. Не, там ще стои. Не правете нищо, докато не дойда. Най-късно утре съм там. Внимавайте. Няма нужда никой да се прави на герой. Благодаря. Дойго, не забравяй да вземеш платната за рисуване, които поръчах. Няма. Ало? Щом си поръчала платна, сигурно ще работиш. Ало, Симен? Аз пък мислех, че ще успея да те изведа. Ало? Бахар? Там ли си? Ами и самолета? Откъде знаеш, че ми трябват платна? Симен, къде си за Бога? Иди до прозореца. Ти си луд. Наистина си се побъркал. Не те чувам. На слушалката. Какво стана? Защо не замина? Тоест, защо не си излетял? Както и да е. Хайде, ела. Затваряй телефона. Не, чакай, аз идвам. Ела насам и аз слизам. Хайде побързай. Много съм гладен. Не можех да си тръгна. Реших, че отново може да хапнем заедно. Какво има, Бахар?
Езика ли си глътна? Странно е да мълчиш. Добре ли си? Добре тогава. Какво ти се яде? Агнешко на пещ. Не се съмнявай, че с мен ще опиташ най-хубавото агнешко на пещ. И то в Нью-Йорк. Не напразно съм живял тук 4 години. Можеше да останеш за още 1-2 години и да завършиш докторантура. Може би щеше да избереш да живееш тук. След смъртта на баща ми в семейството нямаше кой друг да сложи този пръстен. Брат ми беше още малък. Както и да е. Трудно е да ме разбереш. Разбирам те, наистина. Аз загубих майка си. Не става дума само за това да съм опора на семейството. Този пръстен означава голяма отговорност. А и с времето осъзнах, че искам да гледам изгрева единствено от нашия дом, сред лозата. Пръстен с лоза. Дом с лоза. Лозата ма е нещо много важно във вашето семейство. Лозата е символ на плодородието и щастието. Когато нашите се оженили, баща ми заръчал да засадят лоза из целия дом, като сватбен подарък за майка ми. Такава е традицията от векове. След сватбата започнали да наричат майка ми господарката на къщата с лозата. Когато човек е съвсем сам в такъв голям град, твоята история му звучи като приказка.